Събудих се много изключително зле. Значи някой чука на вратата. Кой да се окаже моята приятелка? Тук почна да викам. Къде ми е адвоката? Тук почнах да си говоря с приятелката. Къде ми е адвоката? Чия? Питам ги. Аз постоянно. Къде са ми нещата? Гърлото ме боли и исках парацетамол. Направо съм бясна тази сутрин. Имам пламенна реч. Както обяснявам тук на приятелката, която е до мене, но не може. Дано не се обади. Тя не говори. Боли ме гърло. Взели количката, тия нашите тази сутрин. Тия гардовете. Пазачите взели ми количката с кафето, викат, те ще ми давали кафе. Сори, ама как изглеждам, това е, те го причиниха. Не сме си ние да седим без работа, а отиваме на нашето място. Майка ви букуци скапани, дъчански. На това биполярния мусоча. Букука. Викам. Това е букук. Не, сега, вътре бяхме. Тук няма букук. Това е коша за букук, мусоча. Това е букук. Соча телевизора. Това е ТВ. Това е букук. Това е ТВ. Ето да се знае за какво става въпрос, като му говоря. Значи, побеснах. Тая приятелка. Бам. Значи, първо се събудих, ужасно се събудих. Не доспала, знаете, кога се легнах. Не ме интересува. Искам адвокат тук. Колко 12 дена. Те ще ме опояват първо. Значи, ще ме нападат това. Те ще ме нападат. Аз си бети майката. Аз искам цигара през цялото време. Предишния ден съм пушила аз една цигара. Че някой ми даде цигара. Аз съм в някаква си болница. 7-Eleven. Те нямат цигари. Естествено, болника. Ще продават цигари, ще пратиш пациенти на майка си огъза за цигари. Аз съм с една турба койнове, крони и евро. Значи в болница приемат 7-Eleven, казаха приемаме евро. Ама цигари нямат. Излизам, викат на майната си, отивай там. Къде? Далече. Излизам някаква пушалня. Влизам в пушалнята. Питам хората за една цигара. Един първия вика, викам, предлагам койнове, 1 евро. Предлагам за една цигара. Човека вика не, първия. Колегата, до него един човек, който се оказа колега негов. Колегата вика негов. Значи една цигара. Викам, вземи тия койнове. Вземи 1 евро. Не, ми вика. Викам на този първия, който поисках от него. Викам, вземи тия 1 евро. И те се засмяха. Защото той реално не ми даде цигара. Но като нещо давам му пари да си има нещо такова, не знам. Дадах и на този, предложих и на другите хора, вземете, ако искате пари вие, ако ви стискат толкова с цигарите. Ама се засмяха, че пуша сега цигарите, една гнусна цигара, една къса цигара, една бърза цигара, не, това е бавна цигара, дълга, хубава цигара.
Както е, може да съм с чучун. Бях с чучун. Ще си купувам филтъри, листове и този буклук дачански ме напада на пътя. И тя. И той сега викаме. Прибрали кафето вътре с количката. Викам, аз 5 кафета пия. И той. Не мога да дадем 5 кафета. Добре, бе, ще се връщам всеки път. Нямам проблеми по колко скапан. Не съм го псувала, нареждала него. Просто. Вече карам наред. Не знам. Ако на той викат агресивна съм, майка ви мръсна. И им казах първо. Кой ма се бужда? Някой ма се бужда, ама както и да е. Викам, някой ма се бужда, ама няма значение. Кой, нали? Искам тая врата шибана да не се заключва. Викам, сега шегувам се. Към аз чакам Исус. Чакам Исус. Вратата ми да не се заключва. И после им казвам веднага, защото никой не ти разбира от шеги. Никой не ти разбира от шибани шеги. И им казвам, шегувам се, нали, да знаеш за Джизус. Шегувам се. И почвам, дай тук един лист, пиши, да не се заключва вратата. Пиши си на твой език датския. Защото ми дава един лист, той е шибаняк. Когато ме помня. Той е шибаняк. Значи, какво мисля за тия? Тия са или полицаи тук нагледат, или военни, не ги знам. Тия са никакви гледачки, никакви сестри. Да, викам, искам парацетамол. Той ми чакаме сестрата, майка ти му чика сила. По един шибан парацетамол не мога да даде. Все едно ще ме отрови. Буклук скапан. Тоест, те сигурно не дават нищо, вероятно. Да видим, трябва да я нокираме сега с нещо. Не знам, мила зъби. Нищо. Така. Направо се будем. Когато се легнаха, чакам ги аз да чукат, да отварят, да ръгат ключови. Не знам си какво. Ръгат ми те ключови всяка вечер. Всеки път ми е отключена вратата. За какво се заключвам? За какво се заключвам? Нали са тука? Да спираме вече да ходим, че в Аполлон, не знам, вчера 5-6 часа. Нямам телефон, защото трябва да ползвам шиваното видео. За кой? Още не съм си филмирала тялото, не знам какво ще ми направят. Ще ходя си мия зъбите, ще се снимам навсякъде. Къде съм, какво съм. Преди, ако нещо ми направи, защото не го знам кой ще ми дойде. Кой буклук ще... цигарата. Къв ще ми идва? Тая консулка мръсна, мърша, гнусна, това е секретарка някаква си. Буклук скапам. Ще извъняш. Ще има тук български граждани в опасност. Те ще разправят глупости. Ще ме пита, ама той има оно за приятеля ми. Викам, че имам видео за него, защото... защо? Но и тя ме връща на майка си огъза назад. Като тия буклуци. После... няма история. После... майка ви скапаме. Това ако не е... Това ако не е опит за убийство, не знам. Това за мен е шибан опит за убийство. Първо тук ме заплашват само с хора, след мен с тя зими.
казвам, че не. Ама че трябва да вземеш? Ай! Бич, кучко, тук е една камера на колко метра от мене точно да е. Между 5 и 10 е. Между главата ми и камерата, между 5 и 10 метра. Насреща ми. Нагоре. Ай, вчера не ги чакам полунощ. Аз станах полунощ. Станах полунощ да пуша цигари, не мога да спа. Не мога. А после чакам ги в 1 часа, защото нали са ме видели, че не спа в полунощ. Чакам ги аз в 1, ми няма ги. Чух някакво мърдане. Никой не влиза в стаята. После гледам Twitter и нещо си. То стана 12:40 минути. Някакъв ми пише да мърдаме, не да мърдаме, да релаунчваме коин, ми пише. Какъв релаунчвам? Никакъв релаунч. Ще ми прави той пари, ще ми... бед с всичките тук не ме интересуват. Искам да ме освободят. Не, трябва да си прикривате престъпленията. Ти, кучко, не мога прикриеш никакви престъпления. Това е нападение. Ще ме държиш тука. Си плаща всичко. Си плащаш всеки ден. Най-малкото за тормоз после трябва да плащаш. Ами сега 8:30 трябва да звъня. Трябва да почнем да звъня на Хилерод съда. Аз очаквам тези са шибаняци същите, някакви дъчани. Аз не очаквам никой тук. Така че ще ме видите ви само да ми сложите нещо. Никакви война. Нищо. Игнор. Говорим си само. Говорим си. Какво бихме искали. Стига пушене. Батерията ми поне е пълна. Ама заминава. Той е наркоман. Казва му, че вземи си един адвокат тук. Тебе са те пуснали от болници, не знаеш къде се намираш още, отишъл си да се прибираш къщи с багажите. Вземи си тук един адвокат, идват при тебе някакви, отваряй. Какво е това са? Какво е това? Те знаят, а не те знаят къде си. Отваряй тебе специално. Изглеждаш, все едно са го набелязали, все едно знаят. Все едно не им пука на тия. От болницата първо, може би знаят, защото как точно намират ровът ли, не разбрах. Това първо беше... не мога да обяснява, нали? Не, че нерве нещо, не, че... Ама те ми такова урина дадах. Тук кажи, как точно стана. Уточнявам. Не знам, бях с 3 органа. И сега замръзвам, що замръзвам, не знам. Може, защото съм болна. Гърлото ме боли, осъзнавам, гърлото ме боли. Казвам, дай парацетамол, първо кафето си взимам. Дай тук малко хляб. Чай да ти покажа. Не вярваш. Не вярваш. Искаш да видиш кръв, искаш да ме видиш на легло. Умряла. Добре, бе. Преди умряла. Това ми е половината филия хляб.
Дай тук малко хляб, имам да си пия лекарства. Парацетамол, боли ма гърлото. Викам, вземи тази половин филия, внимание, прибира някъде. Не. Добре бе, ще я хвърля. Птиците, тук са гладни, чакат много. Айде, птица, тук малко ще ви направя, където има само цигари, фасове да ви дъвчете. Тук ще ви направя малко така закуска. Готово. Добре бе, ще я хвърля тази филия букука. После му обяснявам на този биполярния какво е букук. Ами не е смешно. Не е смешно. Те само лъжите се гилят на такива истории. И кой е друг? Няма други, нали? Тук други няма. Ето и да знаеш си е букука. Ето е телевизор. Айде да възпивам, че стана дълго.